Гледай малко, това призрак ли е? То умрял ли е? То не се е показвал от 2 години. Не сме умрели, живи сме. Почти. Пак правим безплатни рекламки. Тъй като предния път от Hell не ме спонсорираха, сега ще пробваме с Monster. То път може да стане. Ало. В канала имаше доста въпроси, защо спрях да снимам, какво става с колата, дали съм я продал, дали я продавам. Всъщност не се опитвайте дори да ме питате дали продавам колата, защото колата не се продава. Предпочитам да стои тук в гаража и да изгние, да не я карам аз, отколкото да я продам. Причините, поради които спрях да снимам, са поради многото проблеми, които ми възникнаха. Колата отново щупи вископерката, като успя да пръсне и новия радиатор. След по-задълбочено търсене на проблема, стигнах до извода, че тампоните на мотора са за смяна и когато подадеш малко газ, целият мотор скача. Съответно, като се размести вътре, виското допира радиатора, след което естествено се чупи. Реших, че вече ще премина към елперка. Имаме закупени части като... Имаме закупени части като отново нов радиатор, водна помпа, термостати, гарнитури, капак, клапани, ролки, ремъци и елперка с инсталация. Но просто все още не съм сглобил колата, заради причина, че смених място, на което живея. Просто колата остана тук в личния ми гараж. Смених работни места, смених още едно жилище. През това време излизаха доста непредвидени разходи и с случката с новия ремонт, който предстои, просто реших, че известно време искам да си почина от колата и реших малко да я пооставя в гаража, докато реша отново кога искам да я карам, кога ще искам да я направя. Махни се, бе, майка. Да еба мухата ти, да еба. Майка ти да еба. Общо взето, това е. Решил съм, че искам да направя пълно обслужване, както казах, да смена термостати, водни помпи, гарнитури, капак, клапани, масла, филтри, радиатор отново и вече да сложа елперка. Само трябва да намеря кой да я окабели, да я накара да работи адекватно, тъй като аз не мога да се оправям с жици, трябва ми помощ. Ако знаете някой добър токаджия в региона на Пловдив, пишете ми. Друго, което стана преди отново да се спука радиатора, беше, че започнахме да имаме проблеми с климатика. Предната елперка работи безпроблемно, включва се, обаче след едно известно време работа на климатика, поради някаква причина елперката, както работи, изключва се и повече не се включва, след което климатика изчезва, няма. Ще търсим решение на този проблем в някакъв момент, най-вероятно за следващото лято, тъй като това вече за жалост си отиде. В някакъв етап, в някакъв момент ще я прибера на новото място, на което живея, но за сега съм решил колата да стои тук, защото там ще ми пречи, тъй като в момента не я карам. Има доста работи, които трябва да се платят по нея, освен ремонта. Прегледи, застраховки, винетки, данъци за 2 години. В някакъв момент отново ще започна да работя по нея, започна да качвам видеа. Междувременно се появи още едно E36 купе, отново е тъмно синьо, отново е със същите джанти, което в момента карам, с което също може да направя някакви видеа, тъй като има доста работи за правене по него, като ходова част, окачване, спирачки. Интериора е в много лошо състояние, като ще трябва или да бъде претапициран, или да се сменят седалките с по-хубави такива или спортни седалки, както ще стане при тази. Бих могъл да ви представя и другото купе с малко повече информация. И най-новото попълнение е, че се здобихме с джип, за който също мога да направя някакво видео. При него няма чак толкова неща за правене, по-скоро е за козметични подобрения, като пастиране, полиране, освежаване на фаровете, освежаване на стоповете, освежаване на интериора, като изпиране на седалките, като изпиране на мукета и така по-детайлно почистване. Бих могъл да кача видео и за него, но не обещавам. И общо взето това е. Това беше от бързото включване от гаража, от клетката на
Тигъра. Следващия клип ще е най-вероятно след още 2, 3, 4 години. Аз още в началото казах, че ще качвам веднъж на 2 години. Та сега в случая малко подраних. Едва година и половина ми е.